Върнах се в OG Fortnite и ако искате да разберете как направих това, останете до края на видеото. Голям фен съм на този сезон и нямаше как да пропусна възможността отново да играя там. Така че да започваме с играта. Така, мали и това колко яко изглежда и как ми бута перформанса на видеокартите. Тая кирка е може би по-добра. Така, искам да видя хора. Плиз. Той не очаквах, че може да се крие тука. Той просто ме изненада. Буквално не очаква, че може на този етаж. Офръшкам го, той не мога да го чакам да се появи. Бате, аз го разцепих, бе. Мале, как му набих 120 на тос? Той се помисли, че... Не го гълна, ох, милия. Дръм шотгън, пак бива. Века беше наспамен. Опа, човече, виждам там. Няма стане така, тя го настигна. И как си знам, какви квестове имам да изпълнявам. И изпълних го, бе. Браво на... А, мишката ми скрола не ми работи. Оле-ле. Това беше добър снайп. Ай, заложих се тука много лошо. Хора, мега съм слаб. Доста съм отслабнал напоследък. Още един чък-чък. Аз нали имам? Естествено. Един човек да дойде да му набие един снайпер. Само това искам. Всички се стрелят. Аз имам 7 кило. Стават 7 човека. Това какво е там? Чъкче. На 30 секунда тръгвам, защото... А то пък... Тая зона се е доста далече. Ахо! Ето тук трябва да дойда. Е, даже веднага тръгвам. Тя си е далечко зоната. Още един чък-чък. Стават двама човека. Аз искам отново хай граунд. Сега тук вясно може да има човек. Стъпки чувам. Щитче. Гранет лънчев. Събмашин гън не ми трябва. Помпата добре върши работа. Остава само един човек. Лошото е, че не знам къде е. Може да е навсякъде. Е, там има една къща. А, следващата зона. Е, сега следващата зона вече станат ясни някои неща. Крий се в момента. Или е тук, или е там, или е там. Този ме видя, този ме видя, този ме видя. Стреля от някъде. Видях го, видях го, видях го. Видях му количката. На малко е, на малко е, на малко е! Let's go! Айде победа! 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 Yes, bro! Yes, bro! Победа е, това се нарича победа! Сега ще отварям Battle Pass на живо. Айде хора, get the OG Battle Pass! Левели не ми трябват. Confirm purchase на OG Battle Pass! Unlocked най-после! Това е супер якия скин!
който ще използвам. И 5 звездички, скъпи приятели. Мале, мале, гледайте какво се случва. Квестове тук. Така, нещо друго. Това китарата може би му е нова. Иконки. Това е някакъв стил нов. Найс, найс. 52-ви левел завършвам този сезон. Еми отивам на наградите на Battle Pass-а. Climber Lord. Нова картинка. Найс. Друго. Така, мога ли да ги взема всичките наведнъж? Аз page 1, page 2. Те няма да ми стигнат май звездичките, бе. Хора, ще ми стигнат звездичките с всички. Ще ми стигнат звездичките, не мога да повярвам. Добре, започвам с първата страница и взимам всичко. Това е някакъв протектор. Спектър протектор. Еха. Това е ново западане. Ново спрейче, нова кирка. О, с кирката на спектра. Найс, найс. И танц, който е Flashback Breakdown. Тоя танц съм го виждал на доста места и съм много щастлив, че вече го имам. Отиваме на втората страница, взимаме я и веднага тя е при нас. Lil Split, супер яката картинка, хора, тази картинка. Едно много яка. Така, тук 100 V-Bucks, най-якото нещо. Това е Пили беше май? То е Пили, добре, някакви. Тия аутфити са много яки. Много ми харесват лично на мен. Така. Следващия. Така. Climber Lords. Това е нов скин, надявам се. Оли хора, сладолечета, това са мега яките неща. Уу, това е мега яко, това сега ще... хора, това е брутално. Това е най-бруталното нещо, което съм виждал до сега. Това е мега яко. Това също е мега яко. Така, оу, сладолечета. Мале, как ми се прави сладолет. В момента навънка е сигурно... доста време. 100 V-Bucks. Така. Добре, супер. Другата страница. Взимам я. Още 100 V-Bucks виждам, което е мега яко. Хора, тази картинка е мега яка. Я да я видим на фул скрин. Мале, вижте само каква яка картинка. Аз ще я сложа задължително. Така, тук ще ги наминаваме по-бързо нещата. 100 V-Bucks. Взимам тук още някакви неща. Всичките ги взимам директно. Изхъбявам си много така. Сърчице. Това е глайдър? Да, малекъв глайдър. Гледайте какво се случва. Това е все едно гледам самолети. 100 V-Bucks. Найс. Бива. За сега много бива. Още по-яка картинка. Добре, още 100 V-Bucks. И така. Добре. И последното струва... колко струва всъщност? Climb Pages струва 37, аз имам 47. И така хора, ето я и последната страница от Battle Pass-а на OG Fortnite. Тук взимам цели 200 V-Bucks. Това е мега яко. Вече имам абсолютно целия Battle Pass. Имам някакви бонус награди. О, не знаех, че имам бонус награди. Още V-Bucks. Хора, какво се случва тук? Какви са тия бонус награди? Мале, искам... това е доста V-Bucks. Не мога да повярвам.